Здравейте, казвам се Полина Бобева и работя като тренер в Regiocom. От колко време работиш в Regiocom? Моята история в Regiocom е доста дълга и започна преди цели 12 години. Разкажи повече за твоята позиция и как стигна до нея. До тази позиция се стигна след като се явих на вътрешно интервю във фирмата и бях избрана да се занимавам с обучения. Актуалната ми дейност е изключително интересна за новите колеги, тъй като от близо една година се занимаваме активно с езиковото развитие на колегите във фирмата и как те по-лесно да комуникират с клиентите. Какви възможности за обучение си използвала досега в Regiocom? До момента съм участвала в най-различни видове обучения в България и Германия. Също така от 7 години интензивно се занимавам с обучението на нашите колеги. Как би описала атмосферата по време на обученията с колегите? Бих описала атмосферата по време на нашите обучения като доста подкрепяща. Ние се стараем за това нашите колеги да се чувстват добре, да се тръгват съзнания. Доста често материята, темите, които обсъждаме с колегите, са по-сложни, но пък ние се грижим за това темите да бъдат обяснени по по-забавен и достъпен начин. Какво прави обученията по-специални и различни в Regiocom? Със сигурност мога да потвърдя, че нашите обучения са специални, защото ние винаги избираме подходящи методи и се стараем хората да бъдат активни по време на двучасови, тричасови, било то и целодневни обучения. Това е нещо специално и организирано с много грижа за всяка една отделна група от хора. Кое е най-голямото ти лично постижение благодарение на обученията? Моето лично постижение е това, че се научих да бъда по-търпелива, по-разбираща и оценяваща всяко едно предимство и недостатък на околните. На кого би препоръчала Regiocom? Бих препоръчала Regiocom на всеки, който, разбира се, има познания по немски, дори и да няма опит, ще попадне в една доста приятелска среда, където всички си помагаме и се подкрепяме, за да постигаме целите си. Съответно, през последните години фирмата се развива с доста големи темпове и съответно позициите, които могат да се предлагат на колегите са доста повече. Какъв съвет би дала на новите колеги, които тепърва започват в Regiocom? Би ги посъветвала да бъдат търпеливи и да си поставят реалистични цели. А за всичко останало ще се погрижим ние с нашите страхотни обучения.